वासुदेवाय ओम नमो भगवते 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 वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयं धीरयेत् Читаємо от Шримад Бхагаватам, 11 песен, 10 глава, 11 текст. Тасмат джигьяса ятманам атмастам кевалам парам сангам я нирасет етат васту буддхим ята крамам. Тасмат, за това джигьяса я, чрез култивиране на знание Атманам, върховната божествена личност, Атма в себето. Стам, установен, Кевалам, чист, Парам, трансцендентален и върховен. Сангам, я, достигайки реализирано или приближавайки се чрез реализирано познание. Нирасет, човек трябва да изостави. Етат, това, васту, в материалните обекти. Будхим, концепцията за реалността. Ятха крамам. Постепенно, стъпка по стъпка. Превод. Затова, чрез култивиране на знание, човек трябва да се обърне към върховната божествена личност, намираща се в него. Чрез разбиране на чистото трансцендентално съществуване на Бога, човек трябва постепенно да изостави погрешното разбиране за материалния свят, като независима реалност. Пояснение. Думата ятхакрамам, стъпка по стъпка, означава, че след като първо осъзнае себе си като различен от грубото материално тяло, човек трябва постепенно да стане непривързан към материалните умствени дейности. В този текст етад васту буддхим означава да виждаме материалния свят като съществуваш независимо, вместо коректно или правилно да виждаме всички неща като еманации на абсолютната истина. Когато човек правилно отъждествява себе си като вечна духовна форма, той постига истинския плод на знанието. Богът е вечно проявен в неговата вечна форма и живото същество е също така проявено в своята вечна форма, като любящ слуга на Бога. Когато ние погрешно приемаме, че временните иллюзорни материални обекти са истински, знанието за нашата вечна духовна форма е покрито от невежество. Ако обаче медитираме върху върховното присъствие на Бога във всичко, ще можем да възвърнем нормалното блажено състояние на духовния живот. Всяко човешко същество трябва сериозно да полага усилия, за да разбере абсолютната истина, както е посочено в този стих с думата джигьяса я. Пак превода. Затова, чрез култивиране на знание, човек трябва да се обърне към върховната божествена личност, установена в него. Чрез разбиране на чистото трансцендентално съществуване на Бога, човек трябва постепенно да изостави погрешната представа, че материалният свят е независима реалност. Текст 12. Next verse. Ачарьо ранир адья сият антивас юттара райни тат сандханам правачанам видья сандхи сукаваха. Ачарья, духовни учител, арани, свещеното дърво за палене, използвано в огнените жертви, адья, държано под, сият, трябва да считаме антиваси, ученика. Утара на отгоре, арани, дървото за горение или за разпалване, тат санданам,
пръчката в средата, която свързва горното и долното дърво. Първача нам. Наставление видя трансцендентално знание. Сандхи. Като огънят, възникващо търкането, който се разпростира през, чрез дървото или в, в дървото. Сука, щастие, аваха, носещо. Превод. Духовният учител може да бъде сравнен с долната разпалваща пръчка. Ученика с горната пръчка и наставленията, дадени от гуру, с третата пръчка, поставена между тях. На трансценденталното знание, което е комуникирано от гуру на ученика, е сравнено с огънят, възникващ от контакта на тези, които изгарят тъмнината на невежеството на пепел, като донася огромно щастие и на гуру, и на ученика. Пояснение. Когато тъмнината на невежеството бъде изгорена на пепел, опасният живот на невежество е също премахнат и човек може да действа за неговият истински интерес в пълно знание. В този текст думата адия означава изначален и посочва духовния учител, който е сравнен с свещената разпалваща пръчка, която се държи отдолу. От духовния учител трансценденталното знание като огън се разпространява към ученика. Също както търкането между двете пръчки на дървото за горене създава огън, по същия начин и авторитетният контакт между духовния учител, който е представител на Кришна, и искреният ученик създава огън, огънят на знанието. Когато ученика приеме под слово лотосовите нозе на духовния учител, автоматично придобива съвършено знание за своята изначална духовна форма. Do you know about these sticks? What is on top, below and in the middle? No. Okay. It refers to the, I suppose the special wood which is used to kindle the Vedic Arani wood, yeah. But how exactly, especially what is this in the middle? You know, when they do the yagya, so they stick, they lights the fire. Yeah. So that could be the lower kingdom. The lower, the spiritual master. Yeah. The guru has to be the lower one. And the upper one could be the kingdom. And in between is, you know, something you still have to put. You know, like they do with the yagya. Uh-huh. Stack up the wood. Okay. Okay. So they stack up the wood and then. Yeah. I actually don't know. But it makes sense why the lower kindling stick would be the guru. Yeah, because it actually starts the fire from there and then it spreads. And the upper is moving, mm-hmm. Which means the disciple is taking the instruction and applying them, and then the fire comes. Okay, next verse. Vaisharadi sati vishuddha buddhir bhumoti mayam guna samprasutam gunam cha sandahya yat atmam etat svayam cha shamyat yasamityathagni. Vaisharadi, достъпен от експерта са това ати вишудха, най-чист. Будхи, интелигентност или знание. Дхуноти отблъсква. Майам, илюзия. Гуна от гуните на материалната природа. Сам прасутам, създаден. Гунан, гуните на природа. Самите гуни на природа. Ча също. Сандахия, напълно изгарящ. Яд, от които гуни. Атмам, съставен. Етат, това материалното съществуване, своям, то, ча също
Шамняти е умиртурен, асамит без гориво, ядха също като агни огнят. Превод. Като смирено слушал от опитния духовен учител, добрият ученик развива чисто знание, което отблъсква атаката на материалната илюзия, възникваща от трите гуни на материалната природа. Накрая, това чисто знание само по себе си свършва, също както огънят свършва, когато горивото изгори. Пояснение. Санскритската дума вайшаради означава това, което е получено от експерт, вишарада. Съвършеното трансцендентално знание идва от експертния духовен учител. И когато такова знание е чуто от опитен ученик, то потушава вълните на материалната илюзия. Тъй като илюзорната енергия на Бога действа вечно в материалния свят, няма възможност от унищожение на илюзията. Човек може обаче да унищожи присъствието на илюзията в собственото си сърце. За да постигне това, ученикът трябва да стане опитен в удовлетворението на експертния духовен учител. Докато човек напредва към съвършеният етап на Кришна съзнание, изпитвайки присъствието на Бога навсякъде, вниманието му се пренасочва към трансценденталната платформа. По това време, самото чисто знание и постоянната техническото осъзнаване на илюзията намалява. Също както огънят намалява и угасва след като изгори горивото. So it seems this is the knowledge which diminishes is the knowledge of the awareness of illusion. I was thinking, what is that pure knowledge that disappears? This is the constant technical awareness of illusion. Шила Мадвачария цитира няколко ведически писания, за да покаже, че майя или материалната илюзия е също както вещица, която обладава обусловените души или ги преследва. Майя предлага на обусловените души това, което искат в трите гуни на материалната природа. Но такива дарове са също както огънят, който изгаря сърцето на пепел. Затова човек трябва да разбере, че материалният свят е адско място, което не предлага постоянна ситуация на никого. Външно ние приемаме много неща или изпитваме много неща и вътрешно ние съзръсаваме или мислим за нашия опит, като създаваме планове за бъдещи действия. Така вътрешно и външно, ние сме жертви на невежество. Истинското знание идва от ведите или върховната божествена личност в неговата форма на съвършена мъдрост. Ако ние станем напълно Кришна осъзнати и приемем пълен подслон при Бога, няма да има липса на удоволствие, тъй като Богът е вместилището на цялото удоволствие. И неговите предани свободно се движат в това вместилище. You can imagine how devotees move in that reservoir of pleasure. Do you have any comments?
you know, in the earlier paragraph when they said about the pure knowledge, it's thus the technical awareness of illusion. I was wondering, maybe that's just jnana, you know, the true going after the jnana aspect of God, the Brahma. And that ceases and one actually engages in the devotional aspect. Is that what they mean? Mm-hmm. I will translate in Hungarian for it because we broadcast. Yes. Този въпрос относно техническото осъзнаване на илюзията се отнася до гиана. Гиана, разграничението между материята и духа. И това, което след това се развива, е предността. So it's what you say is this гиана, technical awareness of matter and spirit, the distinction. But one gradually, when, as it is said here in the verse, was it in there? Finally it ceases. Well, as one advances to the perfect stage of Krishna consciousness, experience the presence of the Lord, one's attention shifts to the transcendental platform. So it seems first is the attention is I'm not matter, mm-hmm. but once you become experiencing the presence of the Lord, then your attention shifts to only that. This is matter, it's not me. Then you realize it's also energy of the Lord. And then it's the attention is towards the world, and that's the bhakti. Mm-hmm. The example would be the Pokemon, right? Yes. Значи пример е, че например, четиримата кумари и други трансценденталисти, които първо са осъзнали разликата между материята и духа. И след това, когато реализацията се развие и достигне до осъзнаването на присъствието на Бога и общуването с Бога, тогава бхакти се проявява. Okay. Нещо друго? Something else? Okay, we can read two more verses. We read usually a couple of verses like that and have some discussion. So, 14 to 16. Атха така, ешам на тези карма, плодоносни дейности. Кърт трънам, извършителят и Бог трънам, наслаждаващите се суко до каю на щастието и Бог на анатвам, разнообразието. Атха, нещо повече. Нитятвам, постоянно съществуване, лока на материалистичния свят, кала, материалното време, агама, ведическата литература, препоръчваща плодоносни дейности, атманам, на себето, мания се, ако мислиш, сарва на всички, баванам, материални обекти, самста, действителната ситуация, хи, със сигурност, ау, патики, изначален, оригинален, ау, патики, аутпатики. Кажи. Аутпатики. Изначален. Ятха, като тат-тат, всички различни обекти. Акрити, на техните форми, бхедена, от различието. Джаяте, се ражда. Бхидяте, и се поменя. Ча, също, дхи, интелигентност или знание. Евам, така. Апи, дори, анга, о, удава. Сърбейшам на всички дехинам, въплътени същества, деха, йогата, чрез контакта с материално тяло, кала на времето, авяябата, чрез частите или крайниците, санти, има, бхава, състояние на съществуване, джанма, раждан, адая и така нататък. Асакрит, постоянно. Превод. А? Те са три стиха.
мой скъпи Удава, така аз ти обясних съвършеното знание. Има философи, които оспорват моето заключение. Те казват, че естествената позиция на живото същество е да бъде взето в плодоносни дейности. И те го виждат като наслаждаващ се на щастието и нещастието, което получават от своята работа. Според тази материалистична философия, думата, да, светът, времето, свещените писания и себето са различни и вечни, съществуващи в един постоянен поток, флоу на трансформации, постоянен поток на трансформации. Знанието обаче не може да бъде едно или вечно, тъй като то възниква от различните промени и променещи се форми на обектите. Така самото знание е винаги обект на промяна. Дори ако ти приемеш такава философия, мой скъпи Удава, все още ще има повтаряща се или постоянно раждане, смърт, старост и болести, тъй като всички живи същества трябва да приемат материално тяло, което е подвластно на влиянието на времето. The scientists, they change all the time theories. Scientists, philosophers. So this knowledge cannot be permanent. It arises from the different changing forms and objects. And what about the seeing of those fruitive, want to engage in fruitive activities, they see the living entity as the enjoyer of happiness and unhappiness. How can one be enjoyer of unhappiness? Right? Enjoyer of the happiness and unhappiness that accrue from his own work. If they want to experience something, and the experience. Yeah. Like everything is experienced for such personalities. But if they are under deep illusion, they actually don't mind experiencing these things because there's so much covered. You know? Yes, and they like it. They like it. Yeah. Хората са... Yeah. But Krishna is still challenging. Yeah, yeah. Yeah, Kartrinam, Bhoktrinam. I'm the doer, I'm the enjoyer. Whatever comes, sukha, dukkha. No problem. Nice. It's nana atvam, it's variegatedness. It's a life, it's colorful. Enjoyment, and there's little of it. It comes from the rejection of the absolute reality. Yeah. They want, because they reject Krishna. Yeah. And somebody who's, you know, God, then everything relative is, yeah, very attractive to them. Very attractive. It comes from the envy of Krishna. Yeah. We should attract from something. So if you don't like Krishna, we should experience the material attraction. But Krishna says, even if you take these ideas, still you have to be born, grow old and die. Purport. Пояснение. В този текст, според Шива Вишванат Чакраварти Такур, Бог Кришна казва следното на Удава. Here is like Вишванат Чакраварти Такур often interprets and explains or puts the words in Krishna. It says a lot in the 10th canto also, so that enriches the understanding. Мой скъпи Удава, аз ясно установих действителната цел на живота в наставленията, които вече ти дадах. Има обаче и такива, които оспорват моето заключение, особено последователите на Кави Джаймини, Джаймини Кави, мадреца Джаймини. Ако ти си склонен към тяхното разбиране и не приемаш моите наставления, тогава
Чуй следното обяснение. Продължава Кришна. Според последователите на Джаймини, живото същество изначално и естествено извършително плодоносни дейности. Неговото щастие и нещастие проистичат от плодовете на собствената му работа. Светът, в който живите същества откриват тяхното наслаждение, времето, в което те се наслаждават, свещените писания, които обясняват средствата на постигането на наслаждение, и фините тела, чрез които живите същества преживяват насладата, всички съществуват не само в разнообразни, в голямо разнообразие, но и са също вечни. Живите същества няма нужда да развият непривързаност от материалното сетивно наслаждение, нито като наблюдават временността на индивидуалните материални обекти и ситуации, или пък като виждат материалния свят, гледат на материалния свят като на илюзорно творение майя. Няма нужда от непривързаност. Не знам ние да детачмент. Според такива материалистични, такава материалистична философия, материалните обекти са като гирлянди, сандалова паста или красиви жени, които са временни в специфичните проявления, но постоянно съществува в естественият флоу, естественият поток на творението и унищожението. They are temporary, but they are always there. Времени са, но винаги ги има като поток. С други думи, макар и специфичната женска форма да е временна, ще има вечно красиви жени в материалния свят. Вау! They will be always beautiful women. Така, чрез внимателно извършване на плодоносни ритуали, според религиозните писания, човек може да поддържа един приятен контакт с жените и богатството, живот след живот. It's a good deal. По този начин сетивното наслаждение човек ще бъде вечно. Философите на Джаймини, философите или последователите на Джаймини по-нататък казват, че никога е нямало време, когато светът да не е съществувал, както съществува и днес. Което означава, че няма върховен властелин, който го е създал. Те твърдят, че този свят е истински. И е добър и не е илюзорен. Нещо повече, те казват, че няма вечно знание за изначална постоянна форма на душата. Всъщност, казват те, знанието възниква не от някаква абсолютна истина, но от разликите между материалните обекти. Затова знанието не е вечно, а е обект на промяна. Предпоставката, която е скрита или скритият смисъл в това твърдение е, че няма душа, която притежава вечно и постоянно знание за единна и непроменяема реалност. По-скоро природата на съзнанието или познанието е такава, че то постоянно е подложено на трансформации. Те казват обаче, че вечността не е оборена чрез постоянното трансформиране на трансформиращата се природа на съзнанието. Съзнанието постоянно съществува, казват те, но не в същата форма. Really confused. Conclusion.
how can you say there is, it's a constant, but it's not the same. It's, consciousness is a, is perpetually existent, but it's not eternal. Така, последователите на Джеймини заключават, че трансформацията на познанието не отхвърля неговата вечност. По-скоро те казват, че знанието съществува вечно в постоянната природа на неговите трансформации. За това те естествено стигат до, идват до пътя на регулирането, регулираното сетивно наслаждение, вместо да, да се насочват към пътя на отречението. Защото в състоянието на освобождение, мукти, живото същество няма да има материални сетива и така трансформацията на материалното разбиране няма да е възможна. Такива философи смятат, че постигането на непроменяемото състояние на мукти ще парализира естествената дейност на живото същество и няма да бъде в негов интерес. Пътят на Нивритти, който цели отречението и трансцендирането на материалния свят, е естествено, естествено не е интересен за, или привлекателен за такива материалистични философии. Приемането заради самия аргумент на валидността на такава материалистична философия, приемайки, човек може лесно да демонстрира, че пътя на регулираното сетивно наслаждение носи много нежелани и болезнени резултати за живото същество. Затова дори от материалистична гледна точка непривързаността е желана. Материалното време е разделено на различни части, като дни, седмици, месеци и години. И чрез материалното време живото същество постоянно е принудено да преминава през страданията на раждането, смъртта, старостта и болестите. Такива действителни страдания се случват навсякъде във Вселената и това е добре известно. Край на цитата. По този начин, казва Шива Вишвана Чакравати Такура, Бог Кришна посочил недостатъците на материалистичната философия на Удава. Ние можем да допълним, че ако някой погрешно приема атеистичната философия на Джеймини и неговите безброй съвремени последователи, тогава живото същество постоянно ще остава заплетено в страданията на раждането, смъртта, болестите и старостта. Тази измамна атеистична философия окружава материалното наслаждение като единствената логична цел на живота. Но живото същество неизбежно извършва грешката в грешки в следването на регулираното сетивно наслаждение и крайна сметка отива в ада. Върховната божествена личност Бог Кришна лично казва на Удава, че тази материалистична философия е измамна и не е благоприятна за действителният интерес на всяко живо същество. Okay. Any comments? Like that we have this religion called the Mormon religion, they also believe that after death they go back, the whole family will be there and enjoy it, you know, with the dog and the cat and everything. And so the point is that if you're, if all your members are there and you don't get along with somebody, what do you do then? You know, like it's like eternal suffering, you know. It's just yes. So the whole philosophy is so crazy. Yeah. Also in what state we will be there? In what age, for example?
Will he be in this age there in heaven and you will be in your age? Would you like to be in that age constantly? They don't have answers. The grandma, they have everything, so he's eternally. But she won't. Maybe she wants to be the younger or whatever. But that's what they say. It will be just like that. Like what? As you say, maybe we're not so happy now. But yeah, this type of materialistic ideas, they are like really closing the eyes. And no, yeah, there is some suffering, but actually it's happiness is always there. We can go along with it. It's part of the variegatedness. It's necessary to experience more happiness, to suffer a little bit. Okay. Srila Prabhupada ki jai.